както традицията повелява, нека срежеме лентата, чакай, че не може да срежеме. И както всички правят, чакай хвърляме тази ножица, ни трябва да не се заколиме. Както колегите от близкия тук квартал, факултета не е близкия квартал, да не се чуете кой. Всеко нещо, като се купи, трябва да се отпразнува, разбира се. Не сме големи фенове на алкохола, но, както се казва, за традицията. Става само вие да дойдете. Тази машина, от сега да ви кажа, ще радва всичките деца около София и в София между 8 и 15 годишна възраст. Ако искате да разберете още, пишете долу в коментарите. Ако също така искате 20% отстъпка, няма време. Машината слезна ли? От ремаркет отдолу, вече 20% отстъпка няма. Така че ако някой иска отстъпка, пишете в коментарите, искам. Както знаете от миналото видео, ще си я получите, не се притесняйте. Айде!